Но както и да е, по-интересно за вас случая вече е, че ще изтеглим победител от томболата миналата седмица, който ще се здобие с... Ето този път! SteelSeries QCK Gunk Edition, който има много красив фентези арт на него. Доста добре изглежда. Доста добре. Абе, SteelSeries падовете са си много добра класа. Доста много добре ги харесвам. Ами да теглим освен? Да. Окей. Okay. Добре, ами имаме тук един шиит с всичките 372 души, толкова които са участвали. Толкова, да. И всеки е споделил любимата им марка. Вау, 372 души. Браво. Предимно SteelSeries, малко Razer, малко Logitech. Аз видях и Bloody имаше и Vortec. CM Storm видях. Mm-hmm. Пак Razer, пак SteelSeries. Bloody, да. Искам този пат. Доста Razer. Що бе, хора? Защо така правите? Защо така правите? Така, ох. Ами, да пристъпим към random.org. Колко са? 372. 372. Той ли сте? Ето ти, Мишка. Аз не? Аз ще изтегля. Добре. И... 361. Ей, мили път, като тегли, беше пак към по-крайните номерца. Цветан Иванов, Razer. Защо бе, Цветане? Защо Razer? Ами, нищо, сега това е един добър шанс. Цветан, не, сега ще ти променим мнението. Да, че SteelSeries падовете са много, много добри. И няма само Razer на пазара. Но така да, да. Честито. На Цветан Иванов. На Цветан Иванов. Свържи се с нас, ние ще свържим с теб. Си получиш пада. Лично доставен. Не, не да лично от мен, де, но... И от AliExpress няма да е, по-бързо ще е. Да, но скоро странно се появи този пат при тебе, стига нали, да се свържи с нас и да кажеш къде живееш, за да ти го изпратим.